Здравейте, аз съм Shadowhex и както виждате днес играме GTA 5 синглплеер и хора, ще ви покажа един мод, с който може да използвате оня фитнес на плажа. Та сега съм се запътил натам с това Зенторно. Та... да видиме. Исках да ви покажа един друг мод, но за жалост то беше пълен шит и реших това да ви покажа, да видиме дали ще успеем да се напомпаме днес. Не казвам, че този мод ще бъде кой знае колко различен от предния. Пак гордо беше свързан с подобно нещо, но сега ще видите за какво става дума. Така, почистирахме. Леле мале! И тука сме! Така. То нещо иска да ме бие. Пич. Ти добре ли си? Къде бяха оръжията? Брат. Ти, сериозно. Изчезвай от тука. Аз не си играя, така че... съжалявам. Изчезвай, полиция. Така. Идвате на фитнеса. Момент. Ще влезна по нормалния си начин. Да речеме, влизаме от... айде бе. В къде е сложен този вход? Идвате тука. Цъкате H и както виждате ви се отваря отстрани едно меню. Да речеме, започваме с Free Weights. Цъкаме едно и... о, аз помпам. О, колко съм здрав. Това реално не знам. Дали... трупа мускули и герот ми дали ще стане по-здрав. Но това чудо изглежда много готино. Не знам дали ако съм извън... това как го оставих? Как го захвърлих просто? А това работи дори извън. Добре, защо пишеш, че трябва да съм специално на това? Да речеме, идвате си тука на плажа, търсите някоя мацка и просто заставате пред нея и почвате така. Рано вие дигате нещо от оръжията си. Но пак го вдигате и сте пауърмен, така. Изглежда много готино, но да продължаваме нататък. Muscle Flex, това си няма идея какво е, но да видиме, така. Какво правиме? Аз искам си мускулите. О, за тази работа трябва малко се съблечеме, какво ще кажете? Skin Changer, я да видиме. Някакъв такъв. Beach. Не жена, плиз, не. Не. Абсурд. Добре, няма ли някой гол, бе? Бич. Не, сериозно. Скейтър. Това теле... момиче. Добре, защо само жени не се намирам? Това ще бъде брутално. Това ще бъде брутално. Лад, защо не работи? Айто, тръгна. Това ще бъде брутално, гейт сега. О, колко съм здрав! През корема! Колко съм здрав! Колко съм здрав! Как си ми мириш под мисата? През корема! Пауърмен! Освен това може да ползвате и лостовете. Така, гледайте сега. Колко ще направим? Уморихме ли се? Дай машина, Никола! Зоп! Давай! Давай! Гледайте каква машина е! Браво! Може да си дебел, ама не се предаваш! Браво! Така, направихме достатъчно. Стига толкова, че ще вземе да спукаме корема. Пъшъпс! Така, да видиме. Колко ще направим? Една, две, три, четири, пет, шест. Без да си помагаш с корема, плиз. Тук ли му коремчето? Остави отпечатъци! О, го остави отпечатъци! А, чакай, не. Не остави май. Не знам. О, май га. О, имам идея, имам идея, имам идея. Стой. Леле, мале, как се разплюках така. Фастърн. Имам идея, дайте да отидем до плажа. До водата там. Пичо, много ли си здрав? Ти разбия.
До сега се помпах са, направо. Ще скъсам, ей. Ох, тази жена как си е легнала. О, мале, как ще направя. Много хубави, айде. Защо не работи? Чакайте. Опа, извинявай, жено. Чакай, трябва да умреш. Оф, това не работи. Явно трябва да съм близо до тия, да. Е, жалко. Жалко, че не работи. Но трябва да сте близо до фитнеса тука. Пум! Пичове е тука. Това е моя територия. Аз ще помпам тука. Чули ме? Чули ме, ей! Ти чули ме? Изчезвайте, ей! Изчезвайте ми територията. Ама дъхате ли ми се? Дъхате ли ми се? А? Елате до сега. Ще ми избягваш така ли? А? Ще бягаш ти от мене? Ела ми бе! Аз понеже съм много здрав, ще използвам нож. Чули ме? Животно тако. Ще използвам нож, защото съм много здрав. А? Чули ме? А така. Умрете. Така. Време да продължиме с малко си тъпс. Ядаме ме сега. Айде. Коремчето да стегнеме. Едно! What the fuck? Never again просто. Never again. Никога. Стига толкова. Той е дебел корем, не мога да го хвия просто. Ужас. Господин Тулумбичка стана господин машина. Йога, е това! Това ще бъде много, много, много странно. Да се пречистиме. Давай. Малко ми се разтегнаха под мислите, както виждате. А така, сягай. Това даже аз не мога да направя. А така, давайте. Дишате, издишате. Стига ти толкова. Ще замеш да умреш наистина. Така. Друго какво може да направим? Ремув торсо. Това пък какво трябва? Опа, чакайте, обърках. Това какво трябва да е? Това не трябва да е нищо. Where? Това да не би трябва да съм там. Не знам. На успоредката може ли да се качиме? Я. Не, значи на лостовете можеме. На халките също не можеме. На това тук не мога, на това тук не мога. Тия халки не мога. А тук, не, защо и тук не мога? Твърде съм нисък! Защо е направено за великани? На лостовете си можеме. Вау! RKO! Той на мен ще вика факър. Докато го извадя той... Брат, ти си на един удар. Айде два. Казах ти! Бягайте! Така, тук какво може да правим друго? Това в принцип, но мисля, че трябва да се прави тука. Най-правилно е да се прави тука. Чакайте. На това тук може да го правя? Не. На това не мога. А. На... Пич, мръдни! Оу! Yeah! Брат, какво го заслужихме? Шибан на помпан здравеняк! С какво го заслужих? Чакайте, аз още се катеря на това. С какво го заслужих, вие мръсници такива? Това не е само за силните, това е и за дебелите. Това не мога да го ползвам. Чакайте. Това не мога. Ох, тук мога обаче на лежанката. Тук мога и си скъсам газа. Давай, мен! Давай! О, колко съм здрав! Давай! Бутай! Стига ти толкова си пръснеш тумбака. Вече гледам как клана ти... Едва ми сдържа на напрежението. Ще вземе да се спука тук да изскоча и тритона сланина. Друго какво мога да използваме, а? Какво може друго да използваме? Това го правих вече. Тук какво? И това го правих. Стига ти толкова. Това тука. Не мога.
Еми хора, това е главното е мод. Можете да се помпате колкото искате на тези уреди. Нали, на тези, които може само да се ползват. Надявам се мога да ви харесало, ако е така, ще има линк в описанието, надявам се да не съм забравял, съжалявам ако съм забравял, ще ви казвам, защото много често забравям. И ако е така, мога да харесате този клип, оставете в един коментар и да се абонирате за моят канал, за да не мислите всеки ден. Бори чак с мен, ще си имам следващия клип. Чао!